Пардон. Ако не се бъркахме точно. Мечта много върва. Какъв фарван. Я да видим сега. Ще отгаднете ли следващата гатъка? Вредом са като дружина, имат майчица една. Тя нарича се година, те... Годишни времена! Точно! Вие сте го слушали! Втори въпрос. Кои са годишните времена? Сега сме... Кои са годишните времена? Кой сезон сме сега? Пролет! А, така. Познавам! Така, през пролетта много животни се събуждат от зимен сън. Можеш ли да ни кажеш някой от тях? Мечката, лешко, сънука. Напълно достатъчно. А кой живее в тревата? Охлюва, калинката, мравката. Добре. Каква е била преперудата преди да стане най-красивото насекомо? Гасеница. Гасеница, точно така. Кой замърсява природата? Кулите, щупени неща, някои хора. В земята има дървета, трева. Нещо ценно имаше в земята. Нещо полезно. Вода. Така. Може би още нещо. От какво е направено отдолу? Какво вадят от земята? От земята вадят скъпоценни камъни. Да, чудесно. Става. Айде, може и... Какво е слънцето?